пет български филма ще бъдат показани в 13-я фестивал на българското кино в Чехия. От 22 до 26 април за втора поредна година Българския културен институт в Прага ще покаже, проведе онлайн фестивалът. Как се случва той и има ли почитатели от взискателната чешка публика? Ще говорим сега с директора на Българския културен институт в Прага, Галина Тодорова. Добро утро! Добро утро на вас и вашите зрители в Чехия. В Прага току-що изгря слънцето според синоптиците. Ние вече сме в приключение. За нас всеки един фестивал е приключение. Да, това е второто поредно издание онлайн. Но иначе историята, фестивалът ни навлиза в тинейджерска възраст, 13-то издание. Нека да започнем нека започнем първо с има ли почитатели всъщност българското кино сред взискателната чешка публика? Да, фестивалът е очаквано събитие. Обикновено той се провежда през месец март в емблематичното кино Луцерна в Прага. И е единствения фестивал, който представя което представя съвременното българско кино. И за това има почитатели. И то, да, взискателна е чешката публика, но ние подбираме такива заглавия, за да тематични понякога, за да удовлетворим различните вкусове. Не случайно, така че и тази година се готвихме за хибридно издание. Очаквахме, че пандемията ще отмине или поне ще бъдат по-свободни мерките тук, за да можем да влезем и в киносалоните. Но пък онлайн фестивалът има едно предимство, че сме в цяла Чехия. Влизаме, българското кино влиза в домовете на всички чехи, на всички живеещи на територията на страната чрез платформата DaFilms. Като казах, единствения форум, който представлява българското кино, преди две години на 45-то издание на Международния фестивал Лятна филмова школа, който се провежда в Моравия, в град Ухерски Хралище, имаше една нова секция Terra Festivalis, която беше открита с българското кино, с България. Не случайно организаторите отбелязаха тогава, че съвременното българско кино в България има едно младо поколение творци, които имат какво да кажат. И действително бяха показани 8 български филма. Това е достижение. През 2020 година след нас беше Израел. За тази година още не съм гледала кои са в тази рубрика. Да кажем, как правите подбора на филмите, които ще се представят в фестивала? В зависимост от изданието. Имахме дали ще е онлайн, дали ще е с филмовите салони. Освен това, много е важно за нас какво послание отправяме. В тези тежки за всички времена искахме да донесем малко повече радост на хората и разбира се да не лишим и от размисъла. Какво е посланието ви тази година, предвид това, че се провежда за втори път онлайн? Посланието е, ще донесем във вашия дом приключения, филмови приключения, ще ви донесем радост, но ще ви накараме и да се замислите. Това е. Започваме с Завръщане, след това показваме Яркърган, следващия филм е Диви и щастливи, ще гледаме и Писма от Антарктида и с един много прекрасен също български филм Дъвка за балончета ще закрием фестивала. Да кажем, как се провеждаше фестивала до сега преди пандемията? Преди пандемията, както ви казах, годините извоювахме доверието и възможността да бъдем в един прекрасен киносалон в културния комплекс Луцерна. Барокова зала с 450 места, невероятна акустика с много гости от България, режисьори, актьори. Имахме 5 или 7 филмови вечери. След прожекциите имаше неформална среща с творците. Така че
имаше невероятна атмосфера. За всички, за всички. Спомням си последно преди 4 години на откриването беше незабразвимата Тетяна Лолова. Тя преобърна целият ни сценарий цялата вечер, но беше прекрасно и даде такъв старт, такъв дух на фестивала. Всички, дори които не разбираха, защото ние не можехме, не успявахме да я превеждаме, всичко, което каже, усещаха добрината, топлите послания към публиката. И така, в кино Луцерна, това е нашето кино. Какво предстои в програмата на Българския културен институт в Прага от тук нататък? Каква е следващата? От тук нататък, те условията са в много динамични, в смисъл ние готвим два вида програми за зала и онлайн. Така че очакват ни няколко представения на съвременни български книги, които вече са излезли на чешки език. Да, работим много с младите българисти, имаме отново литературен конкурс за превод на български разказ. Какво ни очаква? Много да очаква ни един голям проект, но все още е рано да говорим за него. Надявам се, есента ще можем издание триезично, което ще представи българските творци от началото на 20 век. В Чехия голяма изложба. А пък чака ни месец май, най-хубавия месец, в който сме подготвили, пак ви казвам, една програма с концерт на млади, талантливи български изпълнители. На Миколчице ще бъдем, свещеното място в Моравия, където се счита, че е гробът и на Методи, едно от местата. Но в същото време готвиме и програма онлайн. Имаме прекрасни, като казах, книги, които в последните години издадохме. Много се гордеем и с нашите... Да, кои автори ще бъдат представени? Къде имате предвид кои автори? Аз исках да ви кажа за албумите, за каталозите, които издадохме, свързани. Те са свързани с българо-чешката традиция. Малко познат в България е примерно Йозеф Питер, който е основател на печатната графика. И 2015 година издирихме заедно с доцент Мариенска, издадохме триезичен албум за Йозеф Питер и неговите над 300 творби, които синът му е подарил в България на Националната галерия. За първи път ги изложихме в Националната галерия, след това изложбата гостува и в Прага. И тя действително, целият този проект има приносен характер определено. След това работихме заедно с Народната галерия в Прага и от България с Софийска градска галерия направихме прекрасен, пак отново триезичен албум за Мърквичка, Иван Мърквичка. Като Народната галерия тук реставрира и ни предостави творбите, с които разполагаше на Мърквичка. А чехите малко знаят за тези художници. По-известен е все пак, като че ли, Ярослав Вешин. Третото ни издание през 2018 година беше за Ярослав Вешин. Отново с участие чешко на Югозападната галерия в Пилзен. С научна студия както от български изкуствовед, така и от чешки. Изложихме творби от Военно-историческия музей, но тук и от частни замъци, две прекрасни картини, които открихме, докато работихме по другия проект за Мърквичка. И така стигнахме до 2020 година, когато честваме 100 години дипломатически отношения между България и Чехословакия.
и решихме да направим един друг сборен каталог, албум за българските чехи, който беше посрещнат с огромен интерес от всички, в Чехия. Малко знаят те за приноса на чехите в следосвобожденска България, на интелектуалци. Благодаря ви. Нека да кажем какви са мерките в Чехия сега на този етап. Мерките от два дни са разхлабени мерките. Да, оказа се, че и в какво се изразява. За отворени са само магазините за хранителни стоки, аптеките и дрогериите. От понеделник тази седмица отвориха магазините само детските секции за дрехи и обувки, защото явно децата растат и имат нужда. Вече нямаме вечерен час, но хората са свикнали да се прибират рано. И можем да се движим между регионите. Това е към момента. Все още сме тръгнаха на училище децата от началния курс, но и студенти да са онлайн. Градът все още е мъртъв. Няма туристи, няма движение, нищо, че е пролет. Благодарим ви много, госпожа Галина Тодорова. На добър час на фестивала. Благодаря ви. Госпожа Галина Тодорова, директор на Българския културен институт в Прага за 13-тият фестивал на българското кино там.